Бабо Данче, с тебе се познаваме от 7-8 години. Да, толкова години. Доста отдавна. Доста отдавна. Ти първия път дойде за болките в корема. Болките за стомаха. Вие ми открихте пясък в бъбреците, които не ги усещах. Ми дадахте билки. Почнах да ги варя. След 2-3 дена почнах да излиза такъв пясък, все едно, че съм се нагълтала с пясък. Така по купата, да, жива пясък. И след като ги изпих, песъкта спря, изчисти се. Те и болките в стомаха са спрели. Без болки излизаше пясъка. Никакви болки не съм усетила, додето песъкта излизаше. Това ме много радваше, че не усещах болки. И ги спре. И след това идвах при вас, вие казахте, че съм ги изчистила, само в един е останало малко. Да. Повторих. Имаше. И доста време така вече карам, ама намислила съм пак да ги повторя. Да. Да, да изчистим. Добре, имаше проблеми с проблеми с краката. С краката, да. С краката дадахте ми едно бяло лекарство, ваше си. Шишенце. Шишенце, с което се мажех и ми минаваше. А когато ме заболеше, все едно, че ток минаваше и не можех да стъпа. И като ги намажех 2-3 пъти, болките ми спираха и аз тръгвах да вървя. Вие доста време го ползвате това? Много, доста. Даже се страхувам без това шише, без това лекарство да просто да замръкна. Да. Ако го немам, много ми се вижда страшно, но имам ли го и да ме заболи, аз ги мажа и те се минава. И като се гледам от всички баби, аз съм най-права, нема криво, нема никакво. Да, това е добро, помага това шишенце. Да, много ми помага. Ти си го давала и на твои приятелки? На много съм го давала и те са доволни. Ама, нали, далечко сме, малко не може да се. Е, да, ти си от Клисура. Да, съм от Клисура. Добре. И Плевен идвам зарад внучките, да, по-често идвам, ама... Да, и тука се отбивате при мене. Да, и тука на всеко идване съм идвала при вас. Добре. И имам така много, нали, за всички болки имам, сте ми дали, и аз пия, мине ми, спирам ги и си ги държа, и куражът ми е... Куража си го имаш. Куража си го имам.